Уважаеми брати и сестри, добре дошли в храма на Първо Евангелие след църква и тази сутрин. Радваме се, че можем да сме заедно в Божието присъствие и да захвалим и да наистина да показваме, че го обичаме заради това, което Той е направил за нас. Нека да се изправим и да чуем и заглядуваме от Божието Слово. Придвижете се народи, за да чуете, внимавайте племена, да чуе земята и всички, които я напълняват. Селената е всичко, което се радва в нея. Аз съм, който заглаждам твоите престъпления. За себе си няма да си напомня за греховете. Елате сега да разискаме, говори Господ. Ако са греховете ви като багрено, ще станат бели като снег. Ако са румени, като червено, ще станат като бяла вълна. Изгладих като гъста нога престъпленията ти, като облак греховете ти. Върни се при мене, защото аз те изкупих. Към мене погледнете и спасени бъдете, защото аз съм Бог и няма друг. Амин. Святи Боже, ти наистина си единствено ни тая. Затова ти благодарим, че можем да сме в твоето обиталище, брати и сестри. Части от твоето тяло. Един за друг части всичко. Господи, благодарим ти, че можем в утрото на този свят неделен ден да дойдем при теб и да изкажем с песнопенията си, с моленията си, с проповедта, с молитвите си. Да изкажем, Господи, колко много те обичаме и да потвърдим, че наистина си ми прави Бог, който няма равен на себе си. Благодарим ти, че си ни повикал при теб. Благодарим ти, Господи, че можем да се наречем твои деца. Напълни ни сега с твоя дух. Помоги ми да оставим прегрешенията си, това, което ми тежи също, да го оставим на страни, да дойдем при теб и да припадам пред твоето величие. Амин. Ще хвалим Господа с три поредни песни. Господи, в твоя храм, ти си спасител на Кенера и в този момент, че ще бъде изписан на моя храм.
наши места, что продолжим да каем хвала на нашия Господ, като четем ответно част от Псалом 119 или ответен прочит номер 18 и в края на сборниците с евангелски песни, който ще бъде изписан на екран на първите 16 стиха от най-дългия Псалом в Писание. Блажени онези, които са непорочни в пътя, които ходят в закона на Господа. Блажени онези, които пазят изявлението му и участват все сърце, които и не вършат беззаконие, ходят от пътищата му. И ти си ми заповядал да пазим и живим от правилата ти. Да нося и оправят пътищата ми, за да пазя поведението. Слава справедливо сърце, когато науча справедливите ти присъди. Умрението ти ще пазя, не ме оставя съвсем. Как ще очисти младежът пъста си, като внимава на твоето слово? Осе сърцето пъста си, не ме оставя да се заблудя в заповедите. Сърцето си опази твоето слово, за да не ти се грешава. Благословен си, Господи, научи ме на повеленията си. С устните си разказва всичките заповеди на устата ти. Пътя на твоите изявления се радва толкова, колкото за всичкото мъдрасто. За правилата ти ще размишлявам и твоите пътища ще зачитам. Повеленията ти ще се заслужава, няма да забравя твоето слово. Амин. Нека никога да не забравяме Божието слово, с устните си разказва всичките заповеди на устата ти. Сред нас е сестра Роси, която има много какво да ни каже. Моля да излезе и да я чуем. Мога да ви кажа здравейте, скъпи мои брати и сестри. Благодаря на Бог, че беше през целите година и половина с мен и чу вашите молитви, защото моята единствена молитва към Него не стигаше. Благодаря ви за подкрепа и за огромната подкрепа, не само с молитви, а и с финанси, които получих от вас, за които не стигнаха, но беха част от това, което дадох за лечението си. В момента имам една голяма новина. Бог победи рака ми. Да, лимфните възли вече ги нямам. Аз нямам лимфон. Имам малък проблем с костния мозък, но и това ще се оправи, защото вярвам, че всички пак ще ме подкрепите в молитва и вярвам, че Бог пак ще ме помогне. Миналата година септември месец аз дойдох и казах, че чувствам се здрава. Да, наистина се чувствам здрава, но след това стана нещо ужасно. Не защото заповедях вяра в Бога, а защото не си давах сметка, че не бях пресилен на един човек. Дълги години аз стоях гнязда на моите собствена майка. Защото много е деспотична, много така човек, който иска много повече от мене, колкото мога аз. И аз стоях един гняв към нея. Но след като аз успях да преборя този гняв и простих на моята майка, а това беше април тази година, обратът се получи. Само Елка знае как изглежда април месец, а се изглежда толкова зле, тя ми има на снимка, че снимала ми, че някой би казал, тя вече си отида. Е, не си отида. Не си отида по молитвите към Бог. И благодарение на това, че Бог ме взе в нейните пътя. Благодарение на това, че аз преодолях този гняв и това, което направих, помогна да продължа напред. Това е което искам да споделя с вас. Никога.
никога, никога не дайте гняв за себе си. Простете на всички около вас. Простете на вашите лоши съседи, които сигурно не навиждате. Но помогнете им и те да преминат този гняв. Ако можете. Ако не можете, обърнете се към Бог, той прави чудеса. Истина е така, благодарим ти много. Бъде слава на нашия Господ. Нека да продължим да го хвалим с още една песен, преди да чуем Словото. Тя е по номер 46 в сборника с евангелски песни и да пеем на Бога възторжно. Благодарим ти, че си ми осиновил, че си ми дал
за залог, Святи Дух, че можем с Него да извикаме Ава Отче. Благодарим Ти за Твоята милост и грижа към нас всеки ден, за това, че прощаваш греховете ни, защото ние всеки ден, Господи, се грешаваме. Болно и недоволно. Молим Те, прости ги сега. Изчисти всяко едно сърце. Мени и душа на душа, Ти знаеш нашата радост, нашата болка, нашата скръп. Всичко знаеш, Господи, всичко е толкова открито пред Теб. Затова и ние не искаме да скриваме нищо. Затова те молим, Баща Небесен. Очисти ни. Очисти ни и направи готови да попием Твоето Слово. Да чуем Твоето Дума. Не храни ни с Него сега. Благослови раба си, който ще уломи хляба на живота. Благослови на войните в София, на войните в нашата страна, откъде ще се проповядва Твоето Слово днес. Молим Ти, Господи, да благословиш нашия народ. Да дадеш повече вяра. Повече хора, които се обръщат към Тебе, търсят Светата Ти лица. Молим Те, Господи, да благословиш онези, които се поставят да ни управляват. Няма власт, която да не е от Тебе. И тази от Тебе, Господи. Но Те молим да даваш повече страх от Тебе, на тези, които имат власт на нас. Молим Те да благословиш народите по света, които имат битки, войни, несъгласие, сътресение. Дай мир по земята, Господи, защото Ти си царят на мир. Молим Те за мирът на Тебе сега. Молим Те, Господи, с онази молитва, която Ти ни научи да казваме. Боже наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да бъде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и ни въвеждаме. Добро утро на всички. За мен е огромна радост, че мога да бъда днес сред вас. От вчера до днеска, сигурно това ми е за пети път да присъствам на това събрание. По проста причина, че цяла нощ не успях да спя и си представях как ще протече. Отговорността е голяма, емоцията е силна. И затова винаги, когато знам, че трябва да проповядвам, ми е трудно да спа на предишната вечер, понякога на предишните няколко вечери. Озаглавих проповедта «Освежителни времена от Господа» или «Освежителни времена от лицето на Господа» или «Освежителни времена от сърцето на Господа». Озаглавих го така, защото когато ме поканиха, ме попитаха, за какво ще говориш? Това беше момент, в който аз в сърцето си търсех Бог да ме освежи, Бог да ми даде нови сили, да ми даде сила да се изправя в конкретна ситуация, в която аз минавах трудни моменти, беше ми трудно, беше ми тежко, не разбирах някои неща. Имах гняв в сърцето си. И търсех Господа да изцели раните ми, да ми даде тези освежителни времена, които идват от Него, да ми даде тази свежест, тази свежа вода, да ме заведе на тези зелени пасища, за които говори в Псалм 23, да успокои душата ми. И търсих в Новия Завет, къде пише за освежителните времена от лицето на Господа. И открих само един стих в Деяния на апостолите, където, сега ще ви го прочета, една секунда, загубих го, за съжаление. Петър се изправя
пред народа и казва: и за това се покайте и ще се заличат греховете ви и ще дойдат освежителни времена от лицето на Господа. Това е единственият стих в Новия Завет, в който говори за освежителни времена от лицето на Господа. Ще се опитам да говоря за 4 неща, свързани с освежителните времена от лицето на Господа или от сърцето на Господа. И това е: какво означава освежителни времена? Защо понякога не ги живеем, не ги усещаме, не можем да достигнем до това, да усетиме Бог да освежи душата ни? Можем ли ние да направим нещо от наша страна, за да почувстваме това от Господа? Това са нещата, за които ще се опитам да отговоря пред вас. Когато прочетох този стих и се върнах в дните на моето покаяние, защото тук говори за дните на покаянието, когато човек се покае, тогава той се ражда наново. Тогава започва да живее нов живот. Тогава започва да изпитва различни чувства. Тогава аз възлюбих Господа. Когато за първи път се обърнах към Него, когато за първи път издигнах молитвата си към Него, тогава за първи път изпитах новия живот от Господ. Тази свежа вода, тези места, където говори само за свежа, в Псалм 23 казва: при тихи води ме завежда, на зелени пасвища ме води. Чашата ми прелива, сърцето ми прелива от любов към Господа. Това са чувствата, които човек изпитва, когато се новороди. Аз ставах всяка сутрин в 5:30, в 6 часа и се молех на Господа. И изпитвах тези чувства на любов. Извинявам се. Когато започнах да обичам Господа с цялото сърце, имах желанието да се науча да свира на китара, първата песен, която научих, беше Псалм 23. Грачах като гарга, но затова ходех надалече, да не ме слушат другите. Но сърцето ми беше изпълнено с любов към Господа. Имаше тази свежест. Деня ми минаваше в неописуемо чувство. Написах писмо на майка си, в което обясних какво се случва с мене. 6 месеца не ми се обади след това. 6 месеца не ми се обади. Жената се изплаши. Каза: сина ми беше престъпник и наркоман, сега е фанатик и ненормален. Нормално. Аз написах всичко това, което и чувствах в сърцето си, аз го излях в едно писмо към майка си. Тя, жената, се оплаши. Слава на Бога, че свидетелството ми не се развали през всичките тези години. Това са 16 години, откакто съм повярвал. Продължавам да се опитвам да бъда свидетелство пред моите родители. Това горе-долу е чувството да изпиташ тези освежителни времена от Господ. Господ да ти дава свежа вода. Господ да изпълва сърцето ти, да те води на зелени пазбища, там където тревата е зелена. Всички тези неща на мен ми говорят за една свежест, за нещо, което е приятно. Не знам как да го обясна по-добре. Кога имаме нужда от свежест, от освежаване? Когато ни е трудно, когато ни е топло, когато сме в пустинята, тогава имаме нужда да отидем някъде, където има свежа вода, там където има свежа трева, там където има сянка, там където е приятно да стоиш.
Сърцето ни търси тези неща, когато му е трудно. Къде можем да ги получим? Можем да ги получим единствено и само при Господ. Въпросът е, че много пъти не се получава. Не знам дали сте изпадали в такова състояние да търсите и да не откривате. И да сте като в пустиня. Случва се, защото зле търсиме. Защото не търсиме където трябва. Защото много пъти аз лично за себе си говоря. Търсиме отговора от човека. Търсиме отговора от събития. Ходиме на места да чуеме нещо, което да ни накара ние да се събудиме. В социалните мрежи, най-голямата социална мрежа, аз като част от нея, Фейсбук, постоянно има покани за събития, на които ходиш да ти говорят странни личности, да ти искат пари за благословението си, видиш ли, защото те са нещо повече от останалите, да те бият по главата и да ти обясняват, че това е огън от небето и че това е Божието благословение и че ти, ако им платиш на тях, ще бъдеш благословен и ще живееш един супер благословен живот. Пълно е с такива лъжеапостоли, лъжепророци, лъжепроповедници и лъжепастири. Няма как. Не трябва да оставяме упованието си в хората. Много пъти като хора го правиме, защото сме слаби. Много пъти го правиме и разчитаме повече на емоцията, отколкото на това да намериме Господа в тишината, в скритата стаичка. Защото не искаме да погледнем дълбоко в сърцето си. Не искаме да отвориме вратата на сърцето си и да пуснем Господ да работи надълбоко. А ходиме на семинари, на... Хубаво е, семинара е нещо хубаво. Големите конференции са нещо хубаво. Аз бях преди, не знам колко време, бях за първи път на конференция. Ако не бях в Испания, сигурно щях да избягам. Но понеже конференцията беше в Испания, беше на другия край на света, не можех да избягам и трябваше да издържа цели три дена. Цели три дена, по 6 проповеди, по час и половина едната. И не намерих отговори на моите въпроси. Не успях да открия лек за душата си. Не я открих, защото не я търсих правилно. Не, че хората не проповядваха добре. Не, че нямаше молитва. Не, че нямаше кой да попитам. С кой да поговоря. Но не бях отворил вратата на сърцето си. Не бях допуснал Господ да работи вътре в дълбочина. Тогава не можем да изпитаме. И си казваме, да, ама ти вярваш човек. Вярваш човек, но човек, който допуска грешки, който закоравява сърцето си. Един от стиховете, които е запечатан в сърцето ми, се намира в Откровение на Йоан, където казва: ти си се справил с много неща, преживял си много неща, не харесваш това, което аз не харесвам, изобличаваш тези, които трябва, но имам едно нещо против тебе. И това е, че си забрал първата си любов. Когато забравиме първата си любов, когато забравиме за тези близки отношения, които сме имали с Господа, тогава започваме да търсиме навън. Тогава започваме да ходиме на места и да търсиме отговор. Някой да ни даде отговор на нашите проблеми. Проповедника или пастира нямат рецепта. Рецептата я държи Господ. Когато се обърнем с цялото си сърце към Него, Той казва: аз съм добрият пастир. Нали? Си казваме: Господ е мой пастир. Исус казва: аз съм добрият пастир. И добрият пастир даде живота си за овцете си. Нали така казва в Йоан 10 глава? Той дава живота си за овцете си. И те познават гласа му. Вика ги по име. Въпросът е, че много пъти не разпознаваме Божия глас. Не разпознаваме това, което Бог иска да ни каже.
Бог ни изобличава и ние затваряме вратата на сърцето си. Добрият пастир даде живота си за своите овце. Но, нали, Исус даде живота си за всички, но не всички са при Него. Не всички слушат гласа Му. Не всички влизат и излизат и намират паша, и намират тази свежа вода. И не на всички чашата им прелива. Защото не всички чуват гласа Му. Защото не всички отварят вратата на сърцето си. Защото не всички го допускат надълбоко. И това е нещо, в което изпадаме. Ние вярващите, аз като вярващ човек, изпадам в тази ситуация. И моля Господ да ми дава меко сърце, което да не забравя първата си любов. Казва, че поради беззаконието, любовта на мнозина охладня. Много пъти ме питат, защо този човек стана така с него? Защо другия човек стана така с него? Защото сърцето му охладня. И когато охладнее сърцето, ходенето на църква се превръща в ходене в някакъв социален клуб, където се виждаме с приятели. Тогава сърцето е затворено и не допускаме Господ да влезне. А Господ казва в Откровение на Йоан 3:20, казва, аз стоя на вратата и хлопам. И който чуе гласа ми, аз ще влезна и ще ям с него. И не само ще влезна и ще ям с него. В Псалом 23 казва, аз ще приготвя трапезата за него. Значи Господ, освен всичко друго, Той не е насилник да каже, сега ще променя живота ти и да влезне на сила. Не, Той казва, аз стоя и тропам. Но който чуе гласа ми и го разпознае и каже, това е моя добър пастир, който ме води на зелени пасища, при който душата ми прелива, чашата ми прелива. Когато чуеш и познаеш гласа му, той ще влезне. И както казва в Псалм 23, ще приготви трапезата за тебе. В трудностите, в неприятностите, сред неприятелите и враговете ни, той приготвя една обилна трапеза, на която ни кани да седнем. Единствено, което трябва да направим е да отворим вратата. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми. И аз ще живея завинаги в дома Господен. Добрият пастир казва, че ще имат живот вечен. И живот в изобилие. Бог ни предлага живот вечен и живот в изобилие. Завинаги ще живея в дома на моя Господ. Въпросът е, че трябва да отворим сърцето си. И днес е много подходящ ден да отворим сърцето си и да кажем, Господи, обичам те. Да възлюбим Господа с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си разум. Няма подходящ момент, когато си застанал на прага на Господната трапеза. И Исус ти казва, аз дадах живота си за тебе. Нека да прегледаме сърцата си. Ако някой е изоставил някъде в страни, някъде отзад първата си любов, нека да си спомни какво е. Нека да се върне натам. И тогава идват освежителни времена от Господа. Тогава чашата ни прелива, тогава живееме и минаваме през трудностите, които са неизбежни. Но ги минаваме с Господа. С ясното съзнание, че Господ ни държи в ръката си. Надявам се да съм бил ясен, да сте ме разбрали. Емоцията прелива, но това е моята покана към всеки един. Да прегледаме сърцето си. Ако все още има някой, който не е казал да на Господа и се колебае, аз мога да свидетелствам, че по-хубаво нещо в живота ми не се е случвало.
Преди 16 години, когато бях загубен, той ме призова. И аз само казах, да, Господи. Той направи всичко. Той промени сърцето ми. Той промени живота ми. Той ме благослови с живот в изобилие и живот вечен. Имам една прекрасна съпруга, едно прекрасно дете. А трябваше да съм мъртъв преди 20 години. Това е Божията любов. Бог ни вади от кълта, от най-ниското, от най... Така че, ако ти се притесняваш, че в сърцето ти има нещо, което Бог не може да промени, не се съмнявай. Ако Бог успя да промени моят живот, може да промени живота на всеки един. Искрено ви пожелавам Бог да ви благослови. Благодаря ти за днешния ден. Благодаря ти за твоята несравнима любов. Моля те, помогни ни да отворим сърцата си към тебе и да отговориме със същото, Господи. Да отговориме с любовта, която ти си дал към нас, и ние да те възлюбиме, Господи. Оставаме се в твоите ръце. Те молиме да благословиш днешния ден, да благословиш Господната трапеза, нашите близки, семейства и приятели. Амин. Всяка среда от 19 часа. Следващата неделя, която е благодарен повод, ще му запознаем.
бюлетин за месец септември е готов. Сигурно ще бъде раздаван в единство за нацистката. Вестник Зеница е на ваше разположение. Лежарницата ще работи. Лежарката е написала съобщение, че можем да си купим пълмесечната духовна мама. Но пише, че от 31 август до 15 септември ще бъде в ход. Как да се справим? На 29-ти, вторник, от 13 до 15 часа ще се извършват безплатни хозяйски услуги в Некрето в църквата. Заповядайте, които имат нужда от постригване, могат да бъдат да безплатно. Разбрах, че пастор Христо Поличев иска да каже нещо. Драги брати и сестри, искам да споделя с вас нещо, което Бог направи с мен. Така както ме виждате, аз паднах назад, не напред, назад, на преди такова. Брата ми изрънча. Веднага ме изправиха, и аз изпитах такива болки, но благодаря на Бога, че всичко понесох много леко. Сякаш, че главата ми не беше ударена в бетона. Мислех, не бях загубил съзнание, и видях, че Бог направи едно чудо с мен, да мога да понеса всичко това така леко и спокойно. Веднага първата ми мисъл беше, след като осъзнах себе си, за това трябва да го споделя в църква. И за това помолих, значи това се да ми даде възможност за това и за това да помоля. Изпитвал съм много пъти Божията намеса. Но това беше нещо ново за мен. Нещо, което не трябваше да го премълчавам, да го споделя с вас. Винаги съм благодарил на Бога, да не бъдат какви с мен. И тази грижа беше необикновена. Да понеса една физическа болка, но безболезнено. И да мога на четвъртък до сега да бъда в Божия дом и да благодаря на Бога пред вас за неговата милост и любов към мен. Аз се изпитвам същина. Радвам се в нея, живея в нея, но искам сега да го споделя с вас. Благодаря ви. Амин, да бъде слава на Бога. Поне две картички. Едната е за Елена от Цетова, другата е за Елена на сестра Фрида, които имат юбилей.
Не виждам сестра Елена. Да, аз беше да цялата седмица. Това е, че не е могла да се да можеш ли да дойдеш отпред? Thank you.
приятели, брати и сестри, ще прочита няколко стиха от Евангелието от Лука, 22 глава, от 14 до 20 стихове. И като дойде часът, той седна на трапезата и апостолите с него. И рече: твърде много съм желал да ям тази пасха с вас, преди да пострада. Защото ви казвам, че няма вече да я ям, докъде се не изпълни Божието царство. И като прие чаша, благодари и рече: вземете това и разделете го помежду си. Защото ви казвам, че няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб, и като благодари, разчупи го, даде и рече: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата подир вечерята и рече: тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. Тази трапеза е уникална. Тази трапеза е уникална по няколко причини. Уникална е поради ястието, което се предлага. Исус Христос е празнувал и друг път Пасха със своите ученици през изминалите три дни. Исус Христос яде едно рибно ястие след своето възкресение на Бога на Галилейското езеро. Но тази трапеза беше уникална. Някой нарича последна трапеза, други Господна трапеза и Господна вечеря. И тя е наистина уникална, защото на нея Господ Исус разкри нови неща, дълбоки неща. Той каза: вземете го това и го разделете помежду си. Даде видите и продължи: защото ви казвам, че няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И след това изрече думите, които ние обикновено казваме, когато посещаваме хляба и виното. Това е моето тяло, което се дава за вас. Това правете за мое спомнание. И веднага след още един стих. И след вечерята, или преди вечерята, той взе и чаша. И каза: това е новият завет в моята кръв, която за вас е прилита. Има едно време, преметраено, което за нас е обяко, тъй като са седми стихове. Какво означава след вечер? Може би е минало половин час или един час, или може би повече. През това време се яви от горчивите триви, от добре сготвеното агне. Тези неща се пропускат от евангелските автори и от Лука, разбира се. Един от най-внимателните изследователи на живота на Исус, на думите на Исус и на апостолите, разбира се. Пропускат се неща, които те са споделили на тази трапеза. Кой къде е сега, с кого е разговарял, какво са си казали, какво точно са пяли. Какво се коментира? За нас не е ясно. Записани са само думите на Исус. Слово, по което Исус е изговорил на тази трапеза, е най-важно. Това, което Исус ни казва в нашия живот, е най-важно. Защото Неговото слово е храна. Неговото слово е истинско ястие, истинско питие. Тези неща са безпрецедентни в тази пасхална вечер. Исус чрез своята власт като Син на Бога превърна това в своя ястие, в своя уникална трапеза. Вече не споменахме освобождението на евреите от египетското робство. Ние освобождаваме, ние празнуваме и възпоменаваме това, че Той ни освободи от нашите врагове. Сатана, грехът, смъртта.
Това е смисълът на преодоляването на хляба тази сутрин. Ще вземеш от това ястие, ако знаеш, че чрез вяра в Исус ти си освободен от властта на Сатана, на греха на смъртта. Ще участваш, ако имаш твърдата увереност, че Исус е приковал на кръста и твоите грехове, не само греховете на целия свят, или на братите и сестрите на теб, но твоите грехове лично. Ще участваш, ако чрез вяра и упование в Него живееш живот на покорство, ако си ръководен от Святия Дух всеки ден. Древните евреи са вярвали, че чрез участието в Пасхата, година след година, те някак си се съединяват със своите предци, които тогава са прекусили Червеното море. Това невероятно пасхално събитие са тях. А ние, чрез участието си в тази трапеза, всъщност се свързваме с събитието на Голгота. Възпоминаваме неговата смърт. Свързваме се с жертвата на Исус, както и с благословението в неговата смърт. Колко много благословение проистича от това, че Той увисна на кръста за всеки един от нас. Исус каза, няма по-голяма любов от това да даде човек живота си за приятелите си. Каква по-голяма любов? Той доброволно посадна и умря, за да не изкупи от греха. Той използваше положението си като Божий син, да ни освободи от властта на греха на Сатана. И ние днес празнуваме тази свобода, която Той извоюва на кръста. Имаме свобода. Както евреите бяха освободени за едно сладко бъдеще, което се откриваше пред тях, така сега не знаем, че сме освободени от гнета, от властта на Сатана и от греха. Не, че няма да паднем, не, че няма да се грешим, но имаме свободата да живеем в Него, да се движим в Него, да се радваме в Него, да го търсим. И не знаю дали всички тази сутрин между нас осъзнават това, за което говорим, осъзнават смисъл на това да споменавам. Може би някой е дошъл за пръв или за втори. И още не разбира словото към Него. Може би имате нужда от някой служител, с когото да разговаря. Как да стане това освежаване, обращение, за което нашия брат говори? Да прочетете повече от словото, да се помолите с някой от ръководството на църквата и духовница. Нищо, че няма да участвате. Бъдете насърчени да продължите да го търсите, да търсите неговата правда и всичко ще се наби във вашия живот. А на нас, които приемаме неговото ястие с благодарност, дано Господ отново да ни увери в неговата правда, да ни даде онова благословение в неговата проща, която да изпълни сърцата, да ни даде отново възможността да участваме в тази уникална трапеза. Исус каза, че няма да пие от плода на лозата, докато не го пие отново в царството на своя отец. Така и ние да очакваме с нетърпение, когато заедно ще участваме в една друга трапеза на личността Бога ни благослови. Нека да се изправим за молитва. Господи, благодарим Ти за скъпата цена, с която Ти извоюва тази победа и това освобождение. Благодарим Ти за смисъл на това, което правим днес. Защото това не е тяхан, това е възпоменаване, това е благодарност за всичко, което си извършил за нас на кръста Голгота. Благодарим Ти, че Ти осигури това ястие. Благодарим Ти за хляба и за виното, за Твоето преломено тяло и за кръвта, която е безценна и която ни умилва всеки ден. Благодарим Ти и освети тези символи, които говорят за център, за смисъл на благовестието. Дай да го живеем, дай ни сила да го прилагаме в нашия живот и то да бъде видно
и да бъде благословение за всички, които ме наблюдават, които очакват плодове на правда. Благослови църквата си, благослови нашето служение извън стените на църквата. Благослови живота да бъде едно живо свидетелство за Твоята свобода и Твоята право. Покланяйте се. Господ Исус, след вечерята, взе хляб, благослови, разчупи и даде им даде. И каза, това е моето тяло. Вземете за мое възпоминание. Господи, ето сега и ние повтаряме това, което си ги поверил от векове. Повтаряме това, което църквата прави не само за да спомене Твоята смърт, но да свидетелства за живота, който имаме с Тебе. Затова и сега ни помогни, като приемаме този хляб, да приемаме Тебе, да се нахраним с Тебе и да получим всички благословения, които си обещал на тези, които те следват и те обичат. Освети ни, освети и тези елементи на благодатта. Амин.
След вечерята, като взе чашата и каза, това е кръвта на море, за която за вас се прозива. Господи, наистина сме благодарни за прогатата кръв. За това, че остави живота да бъде отнет, за да може нашия да бъде предаден. За това, че можем да живеем, за това, че можем да мислим, да се надяваме в синхрон с теб. Имаме една цел. Разширяването на Твоята част, прогласяването на Твоята имя. Благословени молим, когато го вземаме от вина, да си спомним за цената, с която сме били. И да възхваляваме на Твоята имя. Thank you.
ще спеем една песен. Край на нашето богослужение, тя ще бъде изписана. Църквата на това място и с Христовата църква по целия свят. Сега